Автоножка на майка си каза: маминко, какво да сторя? Беля извърших и Бог ме наказа, с единия крак съм в затвора. Малка стоножка на майка си каза: маминко, какво да сторя? Беля извърших и Бог ме наказа, с единия крак съм в затвора. Чуди се майката, речи: абе как? Ама ти се измъчваш. Защо се измъчваш? Защо? Какво че си вътре с единия крак, крак? Щом имаш ти цели 100? Засмей се, дъще, и стига си плакала, детенцето ми на мама. Ако ще да си ми вътре с двата крака, за стоножките страшно няма. Ако ще да си ми и вътре с двата крака, за стоножките страшно няма.